Здравейте! Измина един ден откакто Григор Димитров загуби своя двубой от осмина финалите на Уимбълдън срещу световният номер 5 Роджер Федерер, срещу носителят на 18 титли от шлема. Двубоят очакван с най-голям интерес от ден 7 в All England Club. За жалост не се получи никакво спорван. Роджер Федерер помете своя противник и успя да спечели двубоя в 3 сета, като по този начин си осигури участието на четвъртфиналите, където го очаква Милош Раонич. Но, нека да погледнем малко от страната на Григор Димитров. Федерер е ясен, един от най-великите за всички времена, защо не и най-великият, но да не изпадаме в такива подробности. Григор Димитров, според мен, загуби матч още преди той да е започнал. Григор Димитров имах усещането, че просто като се стигна до ситуацията 4 на 4 в първия сет, той вече не знаеше какво да прави. Той е очаквал, или поне в спомените му, това стои, че Федерер по това време вече е дръпнал напред в резултата и той трябва да гони. Но Григор Димитров сервираше първо в двубоя и си спечели първите 4 подавания и колко с наближаването на края на сета той вече беше в ситуация, в която буквално не знаеше какво да прави. И така се стигна и до това, че Григор Димитров направи няколко грешки, двойни грешки и сетът отиде. Втория сет вече Роджер Федерер се беше поуспокоил малко, започна да играе още по-добре от това, което ни показа през първата част и с два пробива успя да спечели. В третия сет Григор Димитров отново направи няколко грешки и позволи Федерер да го пробие. Разбира се, тук трябва да похвалим българинът, който успя да се завърне в този сет след онзи невероятен форхенд уинер по правата, който му осигури двете възможности за проби в 8-я гейм на третия сет. След това Григор реализира геймбола си и успя да се върне за 4 на 4, но от тук отново дойдохме в тази ситуация, в която Григор Димитров можеше да сервира, за да поведе, за да използва инерцията, която бе набрал и за да продължи да мачка своя противник. Но за жалост това не се случи. По-скоро той не си даде отново сам шанс на себе си. Първият му сервис отново изчезна, нареди двойна грешка, след това нареди два форхенда в аут и закономерно Федерер върна пробива. А на Федерер не му трябват много такива възможности, за да успее да печели подобни геймове и разбира се, ако сме очаквали, че Федерер ще загуби подаването си в сет, в който води с 5 на 4, направил пробив преди това, значи не сме гледали достатъчно негови мачове и Федерер не го направи. Но това, което искам и аз според мен си обяснявам с него, това, което Григор Димитров стори в матча, е един феномен от психологията, който се нарича научена безпомощност. Научената безпомощност е феномен, който в 70-те години на миналия век е обяснявал депресията на хората и че хората, които са в депресия, се намират в състояние на точно тази научена безпомощност. Откривателят на този феномен е Мартин Селингман. Но този феномен, разбира се, описва очакването на индивида да не може да контролира случващото се на корта в дадена ситуация. Не на корта, но в дадена ситуация. Ако го прехвърлим към тениса, говорим за дадената ситуация. Изхожда се, че хората в подобни ситуации ограничават репертуара си от способности. Григор го направи. Изгуби първия сервис, форхендът му изчезваше във важните моменти, правеше грешки от него, бекхендът отново не работеше както не си искаше, ретура му отново не беше много добър. Разбира се, трябва да отдадем и това на факта, че все пак играе срещу Федерер и сервизът на Федерер е един огромен негов плюс, както ви бях казал в предишното видео, и играта на Федерер се базира много на този сервис. Разбира се, Федерер не е от тенисистите, които изпълняват сервиси с по 220-230 км в час, но пък не е на неговата насоченост, пласираност и това, че Федерер успява след това да спечели бързо точката с своят грамотевичен форхенд, говори именно, че Григор Димитров просто е трябвало да направи нещо малко повече в ситуацията, но както и да е. Той ограничи своя репертуар, разбира се, и това, така да се каже, не му помогна в мисията му да спечели. Разбира се, той е гарниран и с неприятните спомени, които има от Федерер, тъй като беше загубил предишните 5 двубоя при спечеление на 2 сета. Разбира се, в последния двубой, изигран между двамата, Григор оказа като че ли повече съпротива на Федерер на Australian Open 2016, след като успя да вземе добри сет тогава от майстрото, но като цяло и тогава и сега. Григор Димитров просто той сам не вярваше, че може да спечели двубоя. Той бе излезъл на корта с мисленето, както обяснява и теорията, че без значение какво той ще направи, резултата след това ще бъде един и същ.
че де-факто нищо не стои в неговите ръце, а това де-факто въобще не е вярно. Роджер Федерер бе добър, доста добър, но пък Роджер Федерер можеш на Australian Open тази година играше доста по-добре от сега. Може би, ако сравним двубойте му от тогава в първоначалните кръгове, Федерер наистина не показваше много силна игра, но след като навлезе вече в финалната фаза на преварата, Федерер тогава избухна и показа, че се завръща с гръм и трясък в световния тенис. А сега вече няколко месеца по-късно е основен фаворит за спечелването на Уимбълдън и с право, разбира се, до момента майсторът не е загубил сет. Но да се върнем отново на точно този феномен, който ви каза Григор Димитров, той сам не си дава шансове да спечели двубоя. Той е на мнението, според мен, разбира се, това и което казва теорията, че каквито и действия да направи, каквото и да се случи, той просто ще загуби двубоя. И това, разбира се, е много неправилно мислене, но след като си изградил такава схема в главата си, такива невронни пътеки имаш в своята глава, то де-факто това да рефлектира и на корта. Разбира се, видяхме неговата скубаност във важните моменти, направи грешки буквално елементарни. Аз знам Григор Димитров какви удари има и какво може да прави на корта, но това вчера не се случи. И аз по друг начин също си го обяснявам. Има още една хубава теория, психологична, и това е теорията за скрипта в главата си, че примерно представете си, че отидат в ресторант и си има определени действия, които извършвате. Първо влизате в ресторанта, намирате си място, идва келнерът, той ви взима поръчката, след това идва пак, за да ви я донесе, наяждате се, пивате кой каквото пие и след това плащате си сметката и излизате от ресторанта. Григор Димитров се получава горе-долу същото, като тук той разбира, че ще играе с Федерер, започва предварителния страх, излиза на корта, стига до ситуация, в която нещата са изравнени между двамата. Тогава вече спомените от миналото започват да се връщат, той прави грешка след грешка, подарява си сервис гейма на Федерер, там нататък му подарява и инициативата, а както след това видяхме и матча. Разбира се, той се върна в двубоя в четвъртия сет. Видяхме отново тази жар, тази план в очите му, когато направи пробивът, но като цяло след това отново Григор Димитров сам се победи и направи при първият още брейкбол на Федерер, той просто изкара един форхенд, който е рутинен за него и може би от 100 пъти 99 ще влезе в корта, той го изкара в аут. И както ви казах, ако очакваме Федерер да не спечели двубоя след като е направил пробив при 5-4, просто както и да е. Но все пак да погледнем в края на видеото ми и от хубавата страна на нещата. Григор Димитров сега ще си почине и трябва да бъде под пара за американското турне, където има да защитава точки. Той достигна до полуфиналите в Монреал миналата година, така че там той трябва отново да покаже високото си ниво на игра. Знаем, че може и да направи нещо повече от това, което направи през миналия сезон. Има да защитава и осмина финал на US Open, така че точките, които е насъбрал до момента и с евентуалното му вече почти сигурно влизане в топ 10 от следващата седмица, той там ще има да защитава доста, тъй че представянето му трябва да скочи неимоверно, за да може да защити точките си и след това, разбира се, в края на сезона да се добере до така заветната цел, която той сам си постави и това, което още в началото на сезона обяви, че гони, а именно класиране на финалите на ATP в Лондон. Ние ще му стискаме палци, ще се надяваме той да спечели достатъчно двубой, достатъчно точки, за да може да е там за първи път в неговата кариера и разбира се да направи едно достойно представяне, защо не и да премине групата. Всичко се случва, това е тенис. Така, това беше от мен за днес. Благодаря ви, че ме гледахте. Надявам се да ви бях информативен с това, което ви казах и ще се видим съвсем скоро, може би след края на Уимбълдън, когато ще направя един хубав обзор на случилото се за тези 2 седмици на All England Club през 2017 година и да видим кои са шампионите при мъжете и при жените. За сега, довиждане и нови срещи. Чао, чао!